Здравейте! Сигурно ми видяхте вече новото интро и се чуете защо не качвам. На този въпрос ще отговоря много лесно. Искам да кажа, че съм 7-ми клас и нямам никакво време да снимам клипчета, да ги рендвам, да ги качвам, за да ви забавлявам или давам нещо друго. Просто много бих искала да снимам, но нямам това време. Както знаете, 7-ми клас е много важен. Тези изпити са ми бъдещето. И просто чакайте лятото, което може повече ще качвам клипове, повече ще се занимавам с това. Зависи ако ме приемат там, където искам, естествено. За тази цел няма да качвам много често, дори не знам дали ще качвам. Но се старая колкото мога, когато намеря време, колкото да качвам нещо и да не мислите, че съм спряла да снимам. Не съм спряла, някои ме питат. Просто нямам време, както казах. И да, исках само това да ви кажа. И дано ви хареса новото интро. Благодаря за тези, които ме гледат в момента. Чао от мен и до следващия път, който не знам кога ще бъде. Чао!